Ние точно в това се взираме. Колко време е средно пътя на една молба през коридорите на Министерството на здравеопазването. Нека да кажа, че процедурата за получаване на помощ от Фонда за лечение на деца, Обществения съвет взима решение за тези молби, но първо родителите подават молба в Министерството на здравеопазването, в Комисията за лечение в чужбина. Разглежда... И това не е възможно. В смисъл, тези национални специалисти се ползват и от здравната каса за отпускане на различни видове. Искате да кажете, че е оправдано решенията да се бавят с месеци, близо половин година, когато става въпрос за живота спасяващ. Искам да кажа, че такава е процедурата и ние за някои от случаите нямаше как дори да знаем, че една молба е в Министерството на здравеопазването, защото от наша гледна точка, казвам как стояха нещата на практика, ние ги разглеждаме в рамките на няколко седмици, когато пристигне в самия фонд. Това ние признахме няколко пъти и казваме, че е и наша отговорност. Всъщност забавянето се случва в Комисията за лечение в чужбина. Да, така е. Понякога по това и самия министър Гайдарски призна, че има закъснения по субективни и по обективни причини според Министерството на здравеопазването. Обективните, когато се определят, могат да бъдат отстранени, но с субективния фактор малко трудно може да се справи. Субективният фактор, това, което е нашето мнение, че една много по-добра информация за начина, по който работи фонда и мястото в Министерството на здравеопазването би подобрило значително и работата на другите брънки в тая верига за вземане на решение. Да. Ние взехме в началото на тази година няколко решения, но едно от които е от тук нататък. Ние, разбира се, ще се взрем в миналия период в този отчет, който обещахме до края на март, но това, което е абсолютно ясно и ние с всички единодушно го приехме, че от тук нататък трябва да има много по-ясна видимост на работата на пътя на една молба. Ние ще сложим в интернет страницата на фонда всяка молба, която идва. Хубаво е да бъде направено това нещо. Добре, че сте си взели поука, защото една основна критика е, че имената на децата трябва да бъдат публикувани на сайта на фонда и средствата, които, да речем, са необходими на детето, процедурата на какъв етап е, колко са отпуснати. Въобще тази информация липсва на сайта. Тази информация е необходима. Ние ще се съобразим с нуждата от информираност. Ще използваме, ако трябва, инициали в случаите, когато родителите не са дали изрично съгласие, тъй като то се дава при подписване на договори. Ще се сложи електронен входящ номер, така че да може да се види една молба в какъв е текущия статут. Дали тя е в Комисията за лечение в чужбина, дали вече при нас, дали е разгледан от Обществения съвет и очаква подпис на министъра за заминаване, дали е определена от болницата дата за приемане на детето, каква е реалната сума, която той е получил, защото има разлики между гласуваната сума и реално отпусканата, от която често се приспадат, и това, вярвам, всеки ще разбере напълно нормално вече набраните по друга линия дарителски средства. За такива случаи, по-специално за един, където са приспаднати средства, ви предлагам да поговорим във втората част на нашия разговор. Сега прекъсваме за кратко. Спънките, за които чухте в хода на разговора, са сред вероятните причини много родители да търсят други начини за намиране на средства за животоспасяващите операции на детето си. Такъв беше и случаят на Велина от Варна, която беше оперирана в чужбина след успешна кампания, подкрепена от телевизия МСАД и с пари отпуснати от Националната здравноосигурителна каса. 45 000 евро бяха необходими на родителите на 5-годишната Велина от Варна за животоспасяващата операция на детето им в Лайпциг. Тя страда от синдрома на Ди Джорс, тежък сърдечен порок. Над 3000 човека се събраха на благотворителния концерт за набирането на средства за животоспасяващата операция на Велина. В зала Конгресна на Двореца на културата и спорта бяха поставени урни, за да могат варненци да дадат своя принос за спасяването на детския живот. Кампанията, организирана от телевизия МСАД, събра 6430 лева, 45 евро и 5 долара. Европейски пенсии да дадат своя принос за спасяването на детския живот. Кампанията, организирана от телевизия МСАД, събра 6430 лева, 45 евро и 5 долара.
В европейски посоки. Втори ден говорим за работата на Фонда за лечение на деца. Днес на упреците към неговата работа отговаря Елица Баракова от Обществения съвет в Фонда. Госпожо Баракова, казахме, че ще обясним на нашите зрители как се случва приспадане от отпуснати средства при положение, че вече има набрани от други дарителски кампании от страна на родителите пари. Но нека да изясним още веднъж механизма. Когато се установи, че едно дете отговаря на критериите и има решение за финансиране на неговата операция в чужбина, оттам насетне в какъв срок трябва да бъдат отпуснати парите и преведени на семейството, за да може спешно да се състои тази операция? Парите не се превеждат на семейството, а се превеждат на клиниката. На клиниката, която е избрана. Да. След като беше повдигнат този въпрос и на пресконференция в парламента в края на миналата година и на нарочна среща на Обществения съвет с министър Гайдарски, той пое ангажимент в рамките на 2 седмици да бъде максимално дългия срок, в който ще бъде подписани решенията за отпускане на финансовата помощ и това е един много приличен, смея да кажа, че разумен срок. Въобще искам наистина да уверя обществеността, че всъщност от времето, в когато ние около ноември миналата година започнахме по-внимателно да гледаме начина, по който работи Обществения съвет и останалите брънки в вземането на решение, много от нещата започнаха да вървят по-бързо, според мен. Това е обещаващо. Радвам се да го чуя. Да, аз мисля, че и в Фонда за лечение на деца и създателите доброволци на сайта за набиране на средства, ние имаме една кауза и тя е да помагаме на децата. Разбира се, вие дори може да си подкрепяте и да си помагате. Абсолютно, тъй като има случаи, които ще изпаднат от... не могат да получат финансиране от Държавния фонд. Има ли колко случаи през 2007 година, които са срещнали отказ от фонда поради това, че не отговарят на критериите? Нито един случай не е срещнал отказ от фонда. Отказ има получен от Комисията за лечение в чужбина, които по някаква причина, дали лечението може да се извърши в България според тяхната преценка или някакъв друг медицински аргумент, са направили отказ на семейството, а това е първото условие документите да бъдат разглеждани. Ваше решение. Стана ясно обаче, че след като Обществения съвет вземе решение за отпускане на средства и каже своето да за едно дете, оттам вече се появява фигурата на директора на фонда, който започва да се лута и да твърди, че не може да намери клиники, които да извършат тази животоспасяваща операция, и оттам идва забавянето. След решение на Обществения съвет това не е възможно да стане. Клиниките се търсят преди решението на Обществения съвет. А защо се случва забавяне след вашето решение? И когато за Ивет Пешева имало решение за отпускане на 69 000 долара, всъщност доктор Добрев, така твърдят от Сейф Дарина, е решил преди втората операция да си върне 18 000 от тези пари, за да може да приключи бюджетната си година финансово. Това е много абсурдно звучи, когато... Едва ли е заради да може да приключи? Всъщност това са били неусвоени към момента пари, които има такава практика. Ако дълго време има и отпускани пари, включително за трансплантация в Израел, където година и 8 месеца не е намерен донор на детето и парите са върнати. Мисля, че това е разбираемо. За конкретния случай трябва да видим наистина колко месеца са били неосвоени парите. Аз по-скоро искам да разбера дали е практика това. До какво води? Не е практика. Никой не иска да връщаме... Да се оспорва един вид решение на Обществения съвет. Може ли, има ли такива правомощия директора на фонда да бойкотира със своите действия? Че няма решение и хайде да разгледаме действително на самото отчет на пресконференция всички случаи. Ако има такива справедливи упреци към директора, разбира се, ние ще направим необходимото. Директора все пак действително е изпълнител на решенията на Обществения съвет, не може да ги променя по никакъв начин. Точно това ме изненадва и ме озадачава в рамките на тези 2 дни, докато работим и говорим по тази изключително болезнена и тревожна тема, че съществува един орган,
който разполага с пари на данъкоплатците, в които доброволно дарители дават средства и всъщност фигурата на един човек,